експерт, предстои ни дино спасяване. Птеродактил на име Маверик е паднал на скалите и сега крилото му е притиснато под камъни. Горкичкият! За мисията ще ми трябва Рекс. Да го дино направим! И Чейз. Чейз поема с чест! Чудесно! Пес Патрул поема контрол! Точно на време сте! Добре, Рекс, знаеш какво да правиш? Дино щитка! Чудесна работа, Рекс! Чейз, твой ред е! Въжена линия! Въжената линия изглежда добре! Коланът за въжената линия идва веднага! Ти си пръв! Ще съм плътно за теб! Браво на теб, Маверик! Да! Крилото му изглежда наранено! Мама ще помогне! Тя лекува всичко! От перки до крила! Крилото му се нуждае от подкрепа, докато заздравее! Сигурна съм, че някъде тук имам шина! Ха! Намерих я! Може ли малко помощ, Троки? Аз съм точно тук, ти, доктор Турбот! Получи се! Изглежда Маверик си върна своята самоувереност. Благодаря за сензационното спасяване, Пес Патрул! Когато птеродактилът ви е в беда, само извайте за помощ! Добре ли сте всички? Какъв е този шум? Патешкото езеро, то изчезва ли? Ще се обадя на Пес Патрула. Какъв е този звук? Ето, водата изтекла през тази тръба. Трябва ни нещо достатъчно малко да влезе и да огледа. Шпионин Чейз, трябваш ми с дрона ти. Дрон! Добре, сега да видим на къде води. Ей, тази тръба се превръща в тунел. Колко далеч ще стигне този дрон? Толкова далеч. Дронът се удари в нещо, което блокира тунела. Мислиш ли, че това спира и водата също? Може би, но трябва да го видим с очите си. Сума, да се разходим из тунелите. Супер! Ако свалим няколко дъски, водата ще започне да тече. И Патешкото езеро пак ще се напълни. Добра идея, Райдър! Леко, Зума, не искаме водата да излезе наведнъж. Сега да излизаме преди тунела да се е напълнил. Спокойно, маничета. Ще напълни пак езерото. Хей-ха! Ехо! Ахой! Шук, Харги, шук! Аз съм Плашило! На борда! Готин костюм! Супер! Страхотен костюм! Благодаря! Така де! Да, готин костюм! Но ме рили лакомство! Дяно, трябва да се обадим на Пес Патрул! Райдър, дете в огромен костюм на паяк взима всички лакомства! Заемаме се! Няма голяма задача, няма малко кученце! Бризе, тип, тип! Който и да си вътре в този пакостлив костюм! Да се махаме, котенца! Брежа! Ужас! Заседнахме!
Ръбъл, хвани го с крана. След това го отлепи от паяжината му от маршмелоу. Охо, добре, че не е истински паяк. Тогава щеше да е супер зловещ. О, сахарна царевица! Все за мен си е! Бонните ми! Не! О, благодаря ти, Райдър! Ти и кученцата работехте с всички кости да спасите хелоинското ни парти. Няма проблем. Пес Патрула призови да те измъкне от беди. Хей, Еверест, какво има? Господин Уингнат е сложил умна система в хижата на Чичо Отис. Сега те са заключени вътре. Помощ! Това не е добре. Идваме веднага. Няма умна хижа, няма малко кученце. Маршал, издигни стълбата до там. Дадено! Стълба! Сега, Роки, качи се и влез вътре. Това кученце се изкачва и влиза вътре. Благодаря, че Чотис. Ека, тук е горещо. Къде е контролния панел? По-скоро автоконтролния панел. Ще сваля предния панел, за да видя как да го изключа. Отвертка! Внимавай! Добавих опция против изключване! Нека да я спра! Чакай! Режим вакансия активиран. Всички, следвайте хижата! Трябва да спрем тази хижа! Вижте! Еверест, използвай куката си, за да я забавиш! Захващаща кука! Идеално! Натисни спирачките! Добре! Сега дърпай! Да на пътивката да ви харесала! Наистина съжалявам, че хижата ти едва не падна от скалата! О, няма нищо! Истината е, че аз я харесвах, безподърните джаджи! Благодаря, че спасихте мен и неумния ми дом без патрул. Няма защо. Ако хижата ти стане твърде умна, само излай за помощ. Вижте! Чудовище! Велика природа и чуден свят! Какво е това? Не е от видовете, които съм виждал досега. Време е да се изпаряваме, Дани! Аз съм Деринг Дани Екс. Да видиш истинско чудовище? Ще е много екстремно! Екстремно плашещо! Да се спасяваме! Иска ми се лифтът да беше по-бърз. Аз ще го оправя. Добре ли са всички? Какво се случи? Движахме се много бързо и след това се счупи. Поне тук горе сме далече от онова планинско чудовище. Планинско чудовище? Беше високо и зелено и тръгна към гората. Ще се обадя на Пес Патрул. Стълба! Хей, Алекс, ти си прав. Добре. Внимавай, Алекс, не... Добре сме. Благодаря, Райдър. Надявам се да намериш чудовището скоро. Еверест, откри ли нещо в гората? Райдър, открих чудовището. Това е кметът Гудуей. Покрита се зелена кал, но тя е върху излязъл от контрол сноуборд и се движи обратно. Надолу по хълма, дръжте се, кмет Гудуей. Ще ви помогнем. Кмете Гудуей, добре ли сте? Вече да. Благодарение на теб, Еверест. Благодаря, Пес Патрул. Пак заповядайте, кмет Гудуей. Щом видите страшни чудовища, просто... За помощ. Направете цилиндъра ми по-висок. Това е най-голямата и най-висока шапка. Кмет Хъмдингър, спрете това незабавно. Ха! Щом ти можеш да имаш статуя на пиле, аз пък мога да имам уникална скулптура на най-великият кмет на света. Мен! Обаждам се на Райдър. О,
толкова много камък е изсечен от това скално лице. Ръбъл е прав, тази скала не е стабилна. Глупости! Почакай малко! Защо ушите на статуята ми са остри като котешки уши? Както и да е, ще я довърша сам. Никога не карай коте да свърши работата на кмета. Имам някакво лошо предчувствие за това. Аз също викам подкрепление. Маршал, Чейз, Зума, Роки, трябва ни помощта ви. Аха, сега ушите ти са идеални като моите. Готово. Не, не, не. О, не! Насочи се право към Адвенчър Бей! Скай, ще насочи избягалата скала към залива. Намери ми пътека до пристана. Улица Уатеруей е чиста! Толкова работа! Никой няма да я види, освен рибките! Справихте се отлично днес! Ще се забавляваме много утре на деня на каубоя! Аз ще ликувам! Да! Звучи като някакъв проблем в свинарника. Е, тя е сомнамбул. Заседнах. Ще се обадя на Пес Патрул. Благодаря ти. Как е кракът ти? Доста кален, ще се оправя. Насам, кученца. Рабъл, избутай тези бали, за да хванем кмета. Ето я там! Чейз, насочила се към Оскар и Чикалета! Слушам, Райдър! Скай, въздушно спасяване! Трябва да я държим далеч от ръба, докато Скай дойде тук. Чейз, качи се отгоре! Слушам, Райдър! Кмет Гудуей, спрете! Пуснах ли нещо? Сънувах нещо прекрасно. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Чейз, това ти ли си? Да! Двамата с Чикалета заспахме. Като се събудихме, бяхме разменили телата си. Еха, много странно. Благодаря ви, кученца и пиле. Силен вятър е вдигнал лодката и е качил на върха на планината. Роки! Трябва ни ремарке, за да върнем лодката в залива. И Чейз, трябва ни куката ти, за да качим лодката на ремаркето. Пес Патрул, поема контрол! Къде са Чейз и Чикалета? Екипната работа е трудна, но ще се справим. Знам, че е така, Чика, т.е. Чейз. Добре, Роки, започвай с ремаркето. Ремаркето е готово! Добре, Маршал, закачи го за машината си и да издърпаме лодката. Ако се удари, лодката вече няма да може да плава! Кученца, ремаркето се откачи и лодката се спуска по хълма към вас. Бързо! Трябва да я спрем! Супер! Пред ремаркето сме! Когато кажа сега, започни да намаляваш! Сега! Задръж! Задръж и... Точно така! Да! Как сте, капитане?
Оу, оу, оу! Не и вие! С Лоли искахме да ви кажем, че е страхотно, че лодката отново плава. Благодаря, Пес Патрул! Отново имам лапички! Какъв сън само! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сърп! Благодаря ви, кученца! Фермер Ал, фермер Юми и още туристи са на неуправляем автобус без кормило. Оле! За тази мисия ще ми трябва Роки. Твоите инструменти ти ще поправиш волана. И Скай, издигни с хеликоптера си Роки и го спусни в автобуса. На Скай, задача и дай! Вижте, това е без патрул. Готов ли си, Роки? Готов съм. Издигни ме, Скай. Дръжте здраво! Благодаря, Скай! Райдър, вече влязох! Повредата не е сложна, просто ще върна кормилото и ще го завинтя! Лоша новина, Райдър! Воланът падна в залива, а не виждам спирачки! Райдър, автобусът се движи към реката! Робокоче, докарай Пес Патрулера при подвижния мост по-бързо. Като блокада ли? Не, ще ги пренесем от другата страна. Благодаря, Пес Патрул, че ни спасихте от най-лудото пътуване с автобус. Няма защо. Ако вашият автобус пощурее, само излайте за помощ. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Котенцата на кмет Хъмнинкър са в колата на Тудълс и тя се движи без контрол. За тази мисия ще ми трябва Чейз. Чейз, приемаш чест. И Скай. На Скай задачи и дай. Добре, Пес Патрул поема контрол. Спокойно, котенца! Някой друг ще ви спаси! Трябва да я изключим! Скай, спусни Тудълс отгоре върху колата! Сега, Тудълс, издърпай ключа! Имаш ли масла в шапката си, за да го разхлабиш? О, не! Сега покривът се бързаля! Добра работа, Тудълс! О, котенцата ми! Спасени са, да! Помощ! Роки, Зума, тряпате ни! Зелено и Стар! Да се гуркаме! Побързайте! Насочил се към партито на Алекс! Внимавайте! Тортата ми ще бъде съсипана от кмет Хъмдингър! Не щом, аз съм тук! Спасихте тортата и партито ми! Благодаря, Пес Патрул! Няма защо, Алекс! Ако клонските номера излязат от контрол, само за помощ! Маршал, кои са приятелите ти? Те са близнати, Райдър! Не е ли страхотно? Аз съм Ела! Аз съм Тък! Ние търсим Лейди Врана! Лейди Врана? Помощ! Аз винаги ще съм най-опасното същество в този град! Хей, кмете Годуей! Странна дама птица вдигна колата ни във въздуха и се удари в красивия ни мост. Леди Врана! Мостът изглежда ще падне долу. Заемаме се, кмет Годуей. Могъщите кученца поемат контрол. О, виж, Чикалета! Могъщата Скай е дошла да ни спаси. Райдър, кмет Годуей и Чикалета са в капан в гнездото на Леди Врана.
Трябва да намерим начин. Всички могъщи кученца са заети. Май се сещам кой може да ни помогне. Ние? Време е да се развихрим! Ева! Браво, могъща Ела! Рабъл, преведи тък, за да спаси кмет Годуей. Разбрано, Райдър! Тези лазери ме затрудняват. Аз ще мина през тях. Благодаря, могъщи кученца! Отново благодаря, Райдър и могъщи кученца! Вие спасихте мен, Чикалета и Адвенчър Бей от Лейди Врана! Няма проблем! Нямаше да се справим без могъщите близнаци! Пст! Хей, Еверест! Какво е това? Спокойно, Алекс! Това е горският бухал! Но не и този! Вие какво правите? Има призрачни звуци! Мисля, че са от езерото! Може ли да е призракът на Жабешкото езеро? Ние трябва да проверим! Знам, че е призракът от историята на дядо! Алекс, няма такова нещо като призраци! Призракът на Жабешкото езеро! Трябва да кажем на Пес Патрул! Ще намерят призрака! Спокойно! Заемаме се! Еверест в гората! С Чейз отиваме на езерото! Дадено, Райдър! Намерихте ли призрака? Да! Уау! Фенерче! Звуците не са от призрак, нито от кмет Хъмдингър, а от големи жаби! Гигантски жаби! Но те не живеят в езерото! Откъде са се появили? Кмет Хъмдингър! Какво правите с големите жаби, кмете? Ами, аз отново излязох на разходка и... добре! Тяхното крякане ме държи буден по цяла нощ, затова ги преместих тук. Ето защо не разпознах звука. Те живеят в Огибутън. И ето защо сега ще ги върнем. Аз мога да ги откарам там. Ако искате, елате с мен, кмете. О, това се очертава да е ужасно дълго и шумно пътуване. Златната реликва я няма. Всички, хайде, потърсете я! Райдър, Карлос, елате тук! Намерих следи от лапи. Не съм виждал нещо такова. Еха, има наистина много големи лапи. Реликвата я няма, а някакво животно с големи лапи е било тук. Сигурно той я е взело. Не знаем какво е създанието, но знаем, че такава стара реликва трябва да е в музея. И ние ще я върнем. Видях нещо златно и блестящо сред дърветата. Този звук, това е Манди. Тя е в опасност. О, не! Голямата лапа я е хванала. Манди, аз ще ти помогна. Реликвата ще се търкуне в реката. Скай, ще я хванеш ли с щипката? Щипка! Приятели, вижте тези печати върху златната реликва. Изглежда точно като мистериозните следи. Значи няма голяма лапа, която оставя следи? Била е реликвата? С помощта на маймуните? Благодаря, че върнахте колоната обратно, Райдър. Няма проблем.
Когато сте в беда, само ука-ука за помощ. Пес патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Флаундър е заседнал на остров Коко, а пилетата, които живеят там, са сложили чикалета на трона си. За тази мисия ще ми трябва Роки. Зелено и Стар! И Скай. На Скай, задача и дай! Чудесно! Пес патрул поема контрол! Райдър, колко се радвам, че дойде! Тези пилета толкова обичат любимката ми, че не я пускат да си иде! Да живее кралица Коко! По-добре да ги разсеем с нещо. Но тези пилета не свалят очи от нея дори за секунда. Мисля, че знам един начин. Робокуче, ще направиш специална доставка. Още един пирон и е готово. Благодаря. Побързай, Роки. Тези зловещи облаци идват към плажа. Бурята се завръща, Райдър. Трябва да побързаме. Още малко. Още малко. Да живее кралица! Да я осветим, кученца. Прожектор! Скай, сега! И хванахте! Да живее кралица Коко! Приятели, към Флаундър! Добре, че Флаундър е поправен! Напред, пълна скорост! Да живее кралица Коко! О, Пес патрул! Как да ви се отблагодаря за това смело спасяване? Когато трябва да спасите кралица Коко, извикайте за златна статуя! Райдър, виж, Мира! Тези големи стъпки доста приличат на слонски. Чувам ги! Запътили са се насам. Тропотът е много силен тук. О, това е слонче! О, това е Снорт! Но как такова малко слонче може да издава такъв силен звук? Мисля, че знам защо. Нещо се е заклещило на крачето му. Не, Ранди! Махни се от тук! Снорт, върни се! Опитваме се да ти помогнем! О, не! Райдър, той отива към реката! Реката се движи много бързо. Тракър, скочи на Сала и се опитай да го спреш. Форсо Пуесто, разбира се. Скайпа на помощ! Хванете, Ранди! Сега да върнем Снорт на брега. Добра работа, Тракър! Всичко е наред, Снорт, в безопасност си. Ние ще махнем гумата от крака ти. Леко! Сега! Здравейте, кмете! Райдър, спешно е! Статуята на чикалета е изчезнала! Пес патрулът ще дойде веднага там. Щеше да е добре, ако знаехме в коя посока са тръгнали крадците. Чейз, опитай с очилата за топлинно проследяване. Райдър, има следи и свършват до шахтата. Чейз, изпрати дрон да видим дали ще намерим нещо в подземните тунели. Изстрелване! Ето я статуята. Да! Но защо се движи? Кмет Хъмдингър, трябваше да се сетя. Не помня да съм ханил пес патрула на паркито ми за отвличане на статуята. Сигурно кмет Хъмдингър е счупил камерата на дрона. Ще го проследим по друг начин. Кажи какво става, Райдър? Кмет Хъмдингър е взел статуята на чикалета. И се опитва да избяга с нея през тунелите под Адвенчър Бей. Чакай ме до водостока с ховеркрафта си. Райдър, виж! Време е за къпане!
Чакай! Водата е прекалено силна. Ще ни отнесе и ще ни запрати далеч в залива. Този тунел води право в Фоги Ботъм. Какво? Алигатор! Котешка гледка назад! Чейз, Скай, искам да се приготвите за голямо хващане. Напуснете котешката клетка! Мрежа! Ау, колко неловко само! Добра работа, Пес Патрул! Изтрийте я добре зад крилата! Изцапали сте ги ужасно много! Пес Патрул е готов за действие, Райдър, сър! Алекс и господин Портер се изгубиха в лабиринт дълбоко в джунглата. Помощ! Алекс е нарисувал карта на пътя до лабиринта, а Манди ни я донесе. Тракър! Използвай джипа и силния си слух, за да ги намериш. И Чейз! Изстреляй дрона си и претърси гъстата джунгла. Чудесно! Пес Патрул поема контрол! Мисля, че слончето чува нещо. Сирени! Това е Пес Патрул! Помощ! Трябва да сме по-шумни! Слончето може да ни помогне! Е скучен! Слушайте! Това е странно! Чувам едно малко слонче и още други два гласа, които имитират слонове! Трябва да проверим! Да! Намерихме лабиринта! Дали Пес Патрул чува зова на слончето? Чувам, Алекс! Чудесно! Да ги намерим! Ядо, това е дронът на Чейз! Спасени сме! Спасени сме! Виждам ги! Пес Патрул! Ето тук! Тракър, ще вземеш ли, Алекс? Въжета! Рабъл, с машината при лабиринта! Рабъл, няма равен! Някой да има нужда от помощ? Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Алекс се е заклещил, наречен Бен! О, не! А Бентът пречи на Сьомката да стигне морето, но не може да го разрушим, защото е дома на Бобри. За тази мисия ще ми трябва... Скай! На Скай! Задача и дай! И Рабъл! Рабъл няма равен! Добре! Пес Патрул поема контрол! Виж, цър! Това е Пес Патрулът! Скай, дигни Алекс и цър с хеликоптера си! Върно, Райдър! Рабъл, започвай да купаеш канала покрай реката. Така водата и рибата ще могат да преминат. Заемам се! Ела! Благодаря, Скай! Готови сме! Добра работа, Скай! Как върви каналът, Рабъл? Малко бавно. Вижте! О-о! Със сигурност сериозно събиране на Сьомга. Да ги преведем през поразителното препятствие. Съжалявам, но ми трябва още време за канала. Няма проблем, Рабъл. Никой не очаква да дойде толкова бързо. Просто ако буцата пръчки беше по-ниска, биха могли да прескочат. Или да скачат по-високо. Хайде право насам за плюс приключение, плуващи приятели! Разумното решение за рибомета може да е много на място, ако пак имаме бобърска блокада. Ха, благодаря, Пес Патрул! За нищо, капитане! Когато Сьомката ви заседне, извикайте за помощ! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Нещо се случва на игрите в Адвенчър Бей. Медалите са изчезнали. Звучи ми като голяма загадка. Мисията ни изисква детективски умения. И отборът на кученцата топ полицай ще се води от нашия експерт, Чейз.
Разбрано. Пес Патрул, поема контрол. О, Райдър, трябва да намериш медалите. Роки, сканирай наоколо за следи. Дадено. Няма абсолютно никакви следи. Имаш ли успех, Маршал? Няколко листенца до мястото на медалите. Забелязах нещо. Мисля, че трябва да дойдеш. Погледни на мястото на медалите. Котешка козина. Но в пясъка няма котешки следи. Защото са използвали нещо за прелитане във въздуха и така са откъснали листата. Но как ще заловим летящи котета, бандити? Имам план. Донесете ми медалите. При името на Лапо закона. Върнете тези медали. Няма, всичките са мои. Мои, мои, мои. Помощ! Да спасим кмет Хъмдингър. Скай, следвай кмета. Разбрано, май се е насочил към кактусовия каньон. Мрежа. Идеално. Сега ми върнете медалите. Съжалявам, кмете. Отиват където им е мястото. Благодаря ви от сърце, Чейз и Пес Патрул. Беше удоволствие. Ако медали изчезнат без следа, извикайте ни на мига. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър. Уини Уинингтън отишла до блатото да търси жаба. А сега колата, ремаркето и нейното пони затъват в калта. Така, за тази мисия ще ми трябва Рабъл. Рабъл няма равен. И Чейз. Чейз поема с чест. Добре, Пес Патрул поема контрол. Успяхме. Да. Добра работа. Сега закачете ремаркето, така че госпожицата да стигне на време. Спокойно, Фелишия. Тръщава, ще заведа понито си далеч от тази ужасяваща кал. Фелишия! Не съм поискала кална терапия. Сума, среща при блатото. Дадено, Райдър. Да се подтапяме. Горкото пони няма да издържи още дълго. Да, ще ни трябва нещо да я спрем. Да използваме тънери. Виж, Фелишия, направихме ти малък сал. Страхотно спасяване, Зума. Благодаря ти. Фелишия, в безопасност. Много ви благодаря! Паубанда? Не, пухкави приятели, тоест... Пес Патрул! Ами точно това щях да кажа! За нищо! Когато понито ви избяга, само излайте за помощ! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! В екипировка за парашутиране! Това са летателни костюми! Капитан Турбот и Франсуа са попаднали в пещера някъде на остров Трептящ връх. Заедно с един тигър. За тази мисия искам Скай. Трябва да летиш със своя хеликоптер. Като експерт по летенето, помогни на отбора си. На Скай, задача и дай! Това е отборът. Трепящ връх определено е стар вулкан. Готови? По места? Кученца напред! Добре, ами, бебето скочи в нашата раница, после мама ни последва и... Ей, стига обяснения! Помощ! Дръж се, мама тигър! Твоето бебе ще е добре! Здравей, приятелче! Готова ли си за превоз? О, най-сладки помощник пилот! Така, сладурче, няма страшно! Мама скоро ще бъде тук!
трябваше да са зад нас. Скай, имаме проблем. Няма голям вулкан, няма малко кученце. Спасяване, Скай! Кученцето просто прави това, което трябва! Добре дошли на състезанието по Windsurfing в Adventure Bay! А победителят получава този страхотен трофей по местата! Готови? Старт! Уоу! Появи се вятър! Но може би е твърде силен! Внимавай! Добре! Ето това вече ми харесва! Стой до мен, Чикалета! Паси се! Да! Този странен, супер силен вятър се появи от нищото. Чудя се, какво ли се случва там? Хей! Леле! Ще им помогнем. Няма силен вятър, няма малко кученце. Зума, колко се радвам да те видя. Здравей, Кейти. Дръж се здраво и аз ще ти помогна. Пояс! Благодаря ти, Зума. Пес патрул! О, слава богу, че сте тук. Здравейте, кмете. Ще ви помогнем. Дръжте се здраво, кмет Гудуей. Райдер, Роки! Благодаря ви, че спасихте мен и малкото ми пиле, миле! Погледнете ме! Сърфирам на покрива! Супер! Дръж! Задръж! Сега! О, не! Хванахте! Страхотно! Ти си невероятна, Скай! Това е най-странният вятър, който някога съм виждал. Питам се откъде ли идва. Господин Портър, какво става? Моля, елате бързо! Новият ми робосервитьор се повреди! Чисти неконтролируемо! Почистване! Почистване! Може да предизвика някой инцидент! Спокойно, господин Портър! Няма робосервитьор повреден, няма кученце малко! Почистване! Почистване! Каква каша! Чин, конусите и мегафона, изведи шофьорите от задръстването! Конуси! Добре, приятели! Последвайте ме, моля! Роки, трябва нова маркировка и пътни знаци за шофьорите! Флешки! Здравейте, кмет Гудуей! Помогнете ми! Почистване! Почистване! Роботът на господин Портър! Опитва се да вземе специалната ми чиния! Страхувам се, че ще я щупи! Веднага идваме! Леле, ето значи какво прави с всички чинии! Трябва да ги свалим, но първо да разберем как ще спрем робота! Имам идея! Робосервитьорът иска да чисти. Значи, ако се изцапаш, той ще те намери. Какво ще кажеш, Роки? Щом това е необходимо, дано проработи. Почистване! Почистване! Получи се! Отвертка! Браво на теб, Роки! Сега да върнем обратно всички тези чинии. Благодаря ви! Върнахте ми чинията в много подходящ момент! Точно на време за обяда! Искаме плажа да е спред с чист и безопасен за костенурките! Те ще доплуват днес да стигнат яйцата си! И готово! Внимание, морски костенурки! Вашата територия за стасене на яйца е готова! Без буклук, а? Сетих се! Ще посипе плажа с толкова буклук, че костенурките няма да го доближат. Тогава ще трябва да доплуват до Foggy Bottom. Само едно нещо ни спира. Роки, кученцето събира буклука по-бързо, отколкото го разхвърляхме. Просто ще трябва да го държим далеч от тук.
боклук във водата? Не искам костенурките да се натъкнат на него. Трябва да направя нещо. Лепкач! Върни се тук! Ей, това е моята значка! Трябва ми превоз веднага! Направих си най-доброто приспособление за летене. Рециклирането е забавно. Намерих ментови бавони. Не става за ядене вече, но са добри за газировка. Адвенчер Бей, ето бе, идвам! Зелено и стай! Роки, как дойде до тук? Котенца, хвърляйте отпадъците! Не съм съгласен. Мисля, че това е мое. Готово, Райдер, върнах си в лекача. Страхотно! Костенурките се насочват към плажа. Страхотни новини и добра работа, Роки. Костенурките са тук. Хип-хип! Ура! Пес патрулът е готов за действие, Райдер, сър. Робокуче, следвай сигнала до Биг Рок. Там е телефонът на господин Уингнат. Преследват го вълци. Бурята се беше насочила точно към каньона Биг Рок. В този каньон има много скали и ще ми трябва Рабъл. Рабъл няма равен. И Маршал, понеже добре говориш с животните, кажи на вълците да стоят далеч от господин Уингнат. Готов съм за ръв-ръв спасяване. Добре, Пес Патрул поема контрол. Маршал, тръгни на югоизток в каньона. Там са господин Уингнат и вълците. Ще им кажа да се махнат ето така. О, не, звучи като друг вълк. Маршал, чудесна работа! Ще спася господин Уингнат! Райдер, имаме проблем! Имаме и друг проблем, Райдер! Бурята, от която се опитвахме да избягаме, е вече почти тук! Да измъкнем господин Уингнат преди каньона да се наводни! Маршал, доведи гудницата при Пейс Патрулера! Рабъл, махни скалата от пътя! Робокуче, измъкни ни от каньона! А? Какво правят вълците тук? Спокойно! Приятели сме! Рицари спасители готови за действие. Сър Райдер, сър? Клоу и Спарч са счупили моста и кралската карета не може да се върне в замъка. За тази мисия ще ми трябва Роки. Зелено и старт! И Рабъл. Рабъл няма равен. Ще имам нужда от останалите също. Да го направим, супер. Да? Вървим! Добре! Рицари спасители поемат контрол. Добре, първо трябва да поправим моста. Рабъл няма равен. Роки, нека извадим счупените парчета от моста. Веднага. Кокалът Екскалибарк ще бъде мой. Не можеш да го защитиш сам, Чейз. Ръв, щитка. Стана! Чейз, всички добре ли са? Добре сме, Райдер! Принцесо, кокълът Екскалибарк е при Клоу и сега той е кралският рицар, освен ако не го спра. Добре, сър Чейз. Добре, щипка, сложи кокъла внимателно в кофата. Не! Райдер, кокълът е бил фалшив. Хей, Спаркс! Искаш ли да играем? Бала и стрелбачка! Драконова мрежа!
сте големи герои! Когато мостът ви е счупен, извикайте за помощ! Кажете здрасти на новата крава! О, майчице! Не фермерска крава, а морска крава от океана! Ще я нарека Минди. Минди – морската крава. Наистина е сладка, но фермата не е за морски крави. Та тя има нужда да плува сред океана и да е на свобода. Морските крави живеят във водата. Ще я закараме и няма да сгрешим. Платото е от другата страна на хълма. О, не! Аквариумът! Рабъл, трябва да построиш бариера, за да можем да го спрем. Задено, Райдър! Внимавай! Минди е жива и здрава. Стъклото се е спукало. Тогава по-добре да я закараме възможно най-бързо. Минди, ти си у дома. Успяхме в последния момент да доближим камиона и да стигнем до водата. Райдър, може да е по-трудно, отколкото мислиш. Скай, среща при блатото. Трябва да повдигнеш морската крава. На Скай, задача и дай! Чейз, трябва да държим Минди далеч от тези крокодили. На крачка пред теб съм, Райдър. Мрежа! Става доста тъмно. По-добре да включа фара. Чудя се, какво друго може? Това е толкова екстремно! Чудя се дали мога да задържа светлината върху тях като прожектор. Да! Сега просто ще задам светлината на пълна мощност и ще е достатъчно ярка за най-страхотната и невероятна каскада на живо! О, този голям кораб няма да може да види острова. О, не! Вратата е заключена, аз оставих ключовете вътре. Трябва да се обадя на PS Patrol. Вратата е здраво заключена. Чейз, използвай стеноходките да се качиш горе и влезеш през прозореца. Стеноходки! Бих могъл да правя страхотни номера с тези обувки. Зума, как върви? Много е тъмно тук. Не мисля, че капитанът не чува или не вижда. Стой на разстояние, Зума. Пазя се, Райдър, и ще опитам да се свържа с капитана. Вътре съм, Райдър. Ей, сега слизам. Крушката е изгоряла. Трябва ни нова. Новата крушка идва, ей, сега. Трябва да сме бързи. Корабът ще се разбие в брега. Райдър, корабът е спасен! Да! Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Трябва да измъкнем кмет Гудле и приятелката й от стръмния каньон. За тази мисия ми трябва Чейз. Чейз поема с чест. Страните на каньона са рунливи и ще е много трудно за изтегляне. Затова ще ми трябва Рабъл. Рабъл няма равен. Добре, без патрул поема контрол. Ехо, Квет Гудле и госпожа Хъмдингър, добре ли сте? Оху, по-добре, щом вие сте тук. Добре, Райдър, въжетата трябва да ги стигнат от тук. Този ръб наистина е хлъзгав. Ще го направя с моя кран. Благодаря, Рабъл. Лебедка. О, много си точен, Чейз. Лебедка, прибери се. Ти
стигай бавно! Дръжте се здраво! Благодаря ви толкова много! Няма проблеми! Сега да намерим кмет Хъмдингър! О, трябва да стигна до това цвете! Не надолу! Не надолу! Искам си моята хъми, мами! Аз съм тук за теб, хъми, гъми! О, чудно мудно! Исках да кажа, открих пилешкото лале! Ето! Браво! Сега всеки може да се радва на красотата на пилешкото лале! Благодарение на смелостта на Пес Патрул! Пак заповядайте, кмет Гудуей! Ако имате цветни проблеми, извикайте за помощ! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Кмет Хъмдингър е откраднал преносимата баня. О, не! И трябва да я върнем. За тази мисия ще ми трябва... Чейз! Чейз, приемаш чест! И Роки! Зелено и старт! Добре! Пес Патрул поема контрол! Почакайте, котенца! А сега какво? Ето там е банята на Кейти! Трябва да забавя тези досадни кученца! Котенца! О, котенцата на кмета отлитат! И ще става още по-зле! Само вижте банята! Всички мекурчета се събират под нея! Роки, ти спаси котенцата! Да се залавяме веднага! Трябва да намеря бутона за слизане! Хвани го, Чейз! Мрежа! Хъмдингър, добре ли сте? Покрит съм скал, а котенцата ми отлетяха в балони. Но, котенцата ми... Те са добре! Ето! Мисля, че се връщам в бизнеса. Еха! Май всички в града искат да се изкъпят. Райдър, благодаря, че ми върнахте банята. Няма защо, Кейти. Когато си в беда с мехурчета, само извикай за помощ. За да отпразнуваме 100 годишнината на камбаната, Чиклета иска да ви покаже новия си номер. Тя маха, за да пожелая на всички честит ден на камбаната. О, браво на теб, Чиклета! Ако блести, значи... Какво е това? Дошла съм за тази птица и нейната лъскава шапка! Върни се тук с моята Чиклета! Сега ми дай тази шапка! Трябва да се обадя на Райдър! Какво има, кмет Гудуей? Чиклета! Еха! Скрийте се, кмет Гудуей, но не се бойте. Няма голямо пиле, няма малко кученце. О, не! Онези ужасни кученца идват! Рабъл, освободи пътя за Чиклета! Дадено! Не! Аз ме го хвана! Добра работа, Рабъл! Чейз, накарай ги да се махнат! Чуйте ме! Пазете се от пътя! Огромно пиле идва насам! Добре, Ела! Под мами Чиклета извън града! Време е за порастване! Здравей, Чиклета! Следвай ме! Благодаря, могъщи кученца, че спасихте деня на камбаната! И благодаря на теб, Чиклета, че се върна към нормалния си размер. Моля, кмет Гудуей, ако вие имате проблем, позвънете за помощ. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър!
входа на парника е блокиран. Кмет Гудуей, Чикалета и кмет Хъмдингър са затворени. За тази мисия ще ми трябва Рохи, Селено и Старт и Еверест. Снякилет, Еверест е напред! Добре! Пейс Патрол поема контрол! Добре, Еверест, първо да разчистим входа. Време е този сняг да се маха! Добра работа, Еверест! Сега трябва да поправим вратата. Заемам се! О, тук е прекалено горещо! Ако ти е толкова топло, свали си палтото. Просто ще пусна климатика. Не мисля, че е добра идея. Защо не иска да стане по-студено? Внимавай, може да го... Счупиш. Да, вътре сме. Да изведем кметовете. О, не! Какво става там вътре? Пес Патрул! Добре ли сте? Тук е много студено. Да, какво стана с отоплението? Кмет Хъмдингър счупи термоекрана. Ако е твърде студено, растенията ще загинат. Трябва да го поправим. Междувременно Щикалета ще излезем навън на снега да се стоплим. Еха, наистина е счупено. Ще се справиш ли, Рокки? Няма проблем. Отвърко! Поправих го. Контрол на температурата включен. Добра работа, Рокки! Растенията ще се стоплят за нула време. Обявявам този парник за... открит! Благодаря, че спасихте парника, Пес Патрул. Няма защо. Ако парника започне да замръзва, извикайте за помощ. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Трябва да спрем Деринг Дани преди да се нарани в стръмния каньон. За тази мисия ми трябва... Скай! На Скай, задача и дай! И Чейз! Чейз поема с чест! Добре! Пейс Патрул поема контрол! Скай, кажи ни когато откриеш Дани! Разбрано, Райдър! Капитан шеф, господин Сицър! Тъби не трябва да спрем! Дани, спри! Чакай! Ти не си Дани! Трябва да бягам! Благодаря! Райдър, оказа се, че пиратът Сид е взел скейтборда на Дани! Какво? Добре! Чейз, ти потърси Дани! Това с скейтборда не е той! Займам се, Райдър! Майко, открих, Райдър! Дани, спри! Ето къде! Време за екстремен бяг път! У-ху-ху! Тоест, о, не! Трябва да го спася! Мрежа! Райдър, Дани е добре, но е заклещен там горе. Добра работа, Чейз. Скай, трябва да вдигнеш Дани от каньона с хеликоптера. Невредим Деринг Дани. Екс! И също съм екстремно благодарен. Добро спасяване, кученца. Но какво стана с Сити Арби? Опасно е да караш скейтборд в тъмното. Ей! Ама какво става? Яху! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Карлос и Тракър казаха, че странен мирис гони дивите животни от дома им. Иу, бляк! Бягат толкова бързо, че една маймунка е ранена. И Маршал, използвай аптечката да помогнеш на маймунката. И Скай, използвай хеликоптера за въздушно претърсване да видим откъде идва смъртта. Пес Патрул, поема контрол! Ние открихме Карлос и Тракър. Райдър, Маршал, радваме се, че сте тук. Маршал, виж кръка на маймунката. Рентген! Кръчето ти ще се оправи, приятел. Само му трябва малко пинт. Жалост! Скай, нещо за причината за тайнствената смрад? Аз съм на блатото. Струва ми се, че много зелени мехурчета излизат от водата. Смрадливи мехурчета! Добра работа, Скай. Маршал, изглежда добре. Да проверим блатото.
Тези мехурчета тук са от глатен газ. Понякога старите растения и дървета изгниват във водата и това образува смръдливия газ, който излита нагоре. Скай, използвай вятъра от хеликоптера да прогониш мехурчетата от блатото. Чудесна идея, Райдер! Мехурите ги няма! Вече мирише далеч по-добре! Чейз, Маршал, всичко е чисто! Върнете животните при блатото! Дадено, Райдер! Сега да започнем нашето фотосафари! Ето няколко приятели, които вече искат да ги снимаме! Супер Фест патрулът е готов за супердействие, Райдер, сър! Благодаря, че бяхте бързи, супер кученца! Котенцата на кмет Хъмдингър имат супер сили! Предизвикват проблеми с целия Адвенчър Бей! Трябва да работите всички заедно с супер силите си, за да ги спрете! Могъщи Чейз, трябва ми супер скоростта и супер возилото ти, за да настигнем онова котенце и да успеем да върнем рибата тон на господин Портър. Могъща Скай, качи се на вятърния си джет и върни рибката на капитан Турбот. И могъщи Ръбъл, трябва ми супер силата ти и багера, за да върнем рибите във водата. Могъщи кученца, поемат контрол! Хей, котенце, пусти тази рибка. Бърза си колкото мен, но нямаш супер кола като моя, да! О, тази заседнала лодка така и не помръдва! Дръж се, капитан Турбот! Ще те избутам обратно във водата! Това си беше супер избутване, могъщи Ръбъл! Има ли следа от рибата на капитан Турбот? Още не, Райдер! Но току-що намерих кравите на фермер Ал на кръстопътя са! Ръбъл, отиди на кръстопътя и спри това супер коте! Радвам! Сложи тези крави на земята веднага! Тогава аз ще сложа могъщите си лапи на земята! Аха! Ха! Райдер, майче, виждам улова на капитан Турбот! Тръгвам натам! Хвана го! Чудесно! Върни уловът на капитан Турбота, ние ще донесем кравите и рибата тон! Добра работа, могъщи кученца! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon!